Общинският съвет на Балчик прие декларация, с която се обявява категорично против събиране на две входни такси от две отделни каси в комплекс Двореца и Ботаническа градина Балчик. Съветниците изразяват дълбоко безпокойство от поведението на стопаните на комплекса Софийски университет Климент Охридски и Министерство на културата, които не могат да постигнат договореност от години за една каса на входа на комплекса, който е сред най-посещаваните обекти в страната. Това води до крайно негативен отзвук и огорчение сред туристите, пише в декларация. Работещите в двореца споделиха днес, че стават ежедневно участници в скандали, защото туристите биват изненадвани от втората каса. Те разказаха, че често хората се отказвали от посещението, след като разбирали за таксата и си искали парите обратно. Служителите в комплекса обаче отказаха да застанат пред камерите ни от страх от последствия. Наематели на обекти в района потвърдиха за скандалите, на които ставали свидетели всеки ден, но отново от страх този път да не загубят бизнеса си, отказаха да изразят позицията си пред камера. Жителите на Белия град обаче коментираха ситуацията. Би трябвало да е на таксата. Чували сме, че имало скандали. Би трябвало всички такси да са на едно. А не едната да е 7, другата да е 5 и така хората се бъркат и да не влизат въобще. А малко се получава тук така, че двете министерства или там Софийски университет и точно Министерство на образованието започват да си правят техни игри. Общинските съветници на Балчик призовават двете държавни институции да решат спора кой да събира приходите и на входа да функционира само една каса. При невъзможност да вземат адекватно решение, Община Балчик заявява готовност да стопанисва и управлява целия комплекс. Те дават срок за решаване на проблема до 1 февруари следващата година и ако двете каси не бъдат премахнати, ще използват всички позволени от закона средства за решаването му. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.